Здравейте хора! Днес аз ще играя Fortnite и аз съм нов в YouTube, затова искам да ми давате съвети и да се развием заедно, както другите ютубъри. Забавление с цел. Днес ще играем Ranked Road. Съм платим едно, виждате. И тук сега ще качвам видеа, може и нататък още повече. На седмица към 2 видеа ще правим. И да, защото... Да. После мога да разцъкаме и Делю обаче го правят след 2 часа. Може да играем или едно в едно. Сега. Искам да ми напишете в коментарите как да се справя по-добре в YouTube. Съвети също. И да. Както знаете, аз игра... Вие не знаете ли? Аз поразцъквам лайфовете на BBG World. Забавни. И вие го правите. Няма нищо срамно. Да, и за това да. И сега почваме. Както знаете, аз имам много скинове. Не много всъщност. Да, си скина 30. Аз имам и друг акаунт, който е банна, защото имаше някакви бъгове там. Работи, репортове, нали, баннаха ме. И се изпълням този акаунт. И да, защото да. Както видите, аз имам нагибан, който всъщност не знам. Всъщност, може би ще правим... Всъщност, знаете ли какво? Аз ще правя видеа и на Rocket League, защото в коментарите какви игри искате да видите в моя канал. И да, ще правим на Rocket League, на Clash Royale също може да бързам там. Но повече на Fortnite, защото Fortnite ми е една от любимите ми игри. И може да правим видеа как играем в турнири. Който иска с мен да ми пише в коментарите. И да, така. Опита за насъл. Добре побомбиране. Не съм чак толкова добър на Fortnite, но сега какво да се правим? Играем сега. Аз съм много добър. После мога да разтъкна гългото, ако искаме. Да. Да разбирам какво, защото искам да се разбия. Не знам за вас. Обаче и да знаете нещо, само няма ако си направите нищо. Може бързо да направим видео как играем песен. Няма ребут, това е лъжко, но това ще трябва супер. Да. Принципно аз ги играя до финали тия. Не, това не би. Да, ще направим още някакви видео. Добри са, не са слаби.
Добре, имам протектор, няма да свалим. Да, така. Да. Няма да свалим. Няма. И се върнах тук сега. Както сега. Например, вас кефи ли ви този сезон? Защото мене картата е изключително много малко ми хареса тази карта. Защото е твърде голяма, твърде черна е. Не може да се вижда много неща. И е малко траш, не ми харесва. Рела карта е по принцип тази новата карта на Лунц. Е тъмна много и затова не ми харесва, иначе да. Ако искате, после мога да ви пратя скриншоти на видео как моите настройки за да. После може да направим едно в едно с приятелите ми или едно в едно с случайните. Да. Аз играя в компютър. Да, и съм изключително доволен от компютъра. Използвам го втора година го използвам, както вече го разгледам. И реших вече да направя един такъв запис на Fortnite, да се направи YouTube канал просто. Добавление, да го превърна в хобито. Пак момента. Да го превърна в хобито и да го превърна. И да. Не знам, завесвам, аз ги махам тия неща. Не кефят просто. Така, хо-хо-хо. 31 патрона ще имаме, бала на YouTube 31. Таем, какво я върнаха, бе? Аз не знам какво я върнаха. Това е първата игра за деня и... Да, какво ще сме загряли. Но момент не ми трябва да загрявка, това на оправдание, да го знам от мен. Човек си почва така както той си реши. Загрявката не е оправдание. Само това ще ви кажа. Загрявката може да го вие да го смятате за оправдание, но за мен не е. Защото това е изключително тъпо да кажеш, брат, аз не съм загрял. Това е изключително тъпо и изведнъж не спре да каже, не, аз не съм много е така, нали правите? Кажи си, че лъжите. Просто не правите. Аз много пъти така правим. Я знам това. Не. Айде ми се не. За вас. Няма помпа обаче. Той не спами така, бе. Не спами, бе. Нищо. Тя тук да няма. Добре. Тази помпа я върнаха. What? И е зелена. Ако който е играл през този чаптър и сезон, когато тази помпа я имаше,
да лайкне и да коментира аз. И тази МК се върне. Бро, много неща са върнали, бе. Просто това е бил евента. Да.